Днес ще научиш как да прекратиш отношения, били те професионални, приятелски или романтични, по начин, който е честен, директен и изпълнен с уважение. Как да проведеш труден разговор, без да го отлагаш дни или месеци? И как да излезеш от една ситуация с достоинство и за себе си, и за човека отсреща? Ще разбереш днес. До края на това видео ще имаш ясен план как да го направиш. Ако ти е интересно да научиш как да подобряваш комуникацията си, натисни бутона "Абонирай се". Така ми помагаш да създавам още повече съдържание, което е полезно, ясно и приложимо в реални ситуации. Това е моето обещание към теб. И така, как обикновено протичат такива разговори? Сценарият ти е познат. Сядаме с човека, вземаме по едно кафе и вместо да минем направо към същественото, започваме с: "Как си? Всичко наред ли е? Ами семейството? Ужасно време, нали? Ами знаеш, че аз много те уважавам". И тогава идва тежкият момент. Това протакане създава напрежение и за теб, и за човека отсреща. Той усеща, че нещо се случва и започва да се тревожи. Затова много хора отлагат тези разговори с месеци, остават в ситуации, в които не са щастливи, само защото не знаят как да прекратят отношенията по позитивен начин. Ето как става това в 3 ясни стъпки. Стъпка 1. Пропусни малките приказки и бъди директен. Малките приказки не са проява на милост. Те само вдигат напрежението, като протакат неизбежното и създават тревожност от другия. По-добре започни директно, като кажеш: "Искам да обсъдим нещо важно". Няма лесен начин да кажа това, затова ще го кажа директно. "Искам да поговорим за нещо, което ми тежи от известно време". Пример. Знам, че това ще е труден разговор и ти благодаря, че ми отделяш време. Ето така ти поставяш рамка на разговора. Човекът знае, че предстои нещо важно. Усеща, че си сериозен. Това създава уважение, дори още преди да си казал същината. Стъпка 2. Кажи същината веднага. След като кажеш първото изречение, спри за 1-2 секунди. Това дава възможност за други човек да се подготви емоционално. После кажи същината директно, ясно и кратко. Реших, че е най-добре да се разделим. Или тези отношения вече не ми носят спокойствие и яснота. Или налага се да приключим нашето сътрудничество. Пример в професионален контекст. Това няма да е лесно, но се налага да те освободя от екипа. Пример за в лична връзка. Мисля, че е време да се разделим. Не съм щастлива в тези отношения. Много е важно да не увърташ. Не дай да добавяш оправдание като: "Ти си чудесен човек, но..." Това само замъглява посланието и обърква човека отсреща. Стъпка 3. Изрази благодарност и завърши позитивно. След като си казал трудната част, идва моментът да изразиш благодарност. Не преди това, защото иначе човекът ще усети, че нещо не е наред и ще стане напрегнат. Например: "Благодарен съм за времето, което прекарахме заедно. Научих много от теб. И вярвам, че пред теб има чудесно бъдеще. Просто ще е с някой друг." Дори да имаш негативни чувства, завърши с позитивна нотка. Това не е заради човек отсреща. Това е заради теб, за да затвориш тази врата с уважение и добри чувства, не с вина или гняв, които ще те оставят с горчив вкус за дълго време. Добре да е. Ами ако другия се ядоса, може би вече се питаш. Да, може и да се ядоса. Може да се натъжи. Това е нормално. Но това как някой друг ще реагира не е твоя отговорност. Твоята работа е да бъдеш ясен, да бъдеш директен, да покажеш уважение. И така, да обобщим. Как се прекратяват отношения с уважение? Бъди директен, не увъртай. Кажи същината веднага, не се кри зад оправдания и изрази благодарност. Завърши с уважение и позитивен тон. Това е начинът. По-добрият начин. По-човешкият начин. Това видео беше вдъхновено от Джефърсън Фишер. Ще оставя линк към неговия профил в описанието под това видео. Благодаря ти, че бяхме заедно. Ако това, което чу ти беше полезно, остави ми коментар
и се абонирай. До скоро!